Здравейте! Днес ще правим баница с праскови. праскови. Намазваме тавата с масло. Взимаме един лист, слагаме го така, намазваме и него. Прегъваме Още един лист и него намазваме хубаво с масло. следващия лист, намазваме хубаво с масло. И сгъваме на хармоника. Малко го скъсахме, ама това не е проблем. Сега правим една розичка и слагаме в центъра на тавата. Навиваме всички листи, докато стане един цял кръг. Не пристягаме много, за да има място за прасковите и крема. Нарязваме прасковите на тънки филийки. Нареждаме прасковките. В купа разливаме 3 яйца. Добавяме захарта. Добавяме ванилийката и сметаната. И заливаме отгоре. Слагаме да печем. Готово е! Перфектно! За общите вкусни рецепти последвайте ни!